Нова година е моментът, в който мнозина обмислят кариерна промяна. Защо е така? Разбира се, новата година е обещание за ново начало. Изпълнена е с повече оптимизъм. Отделно, много хора правят ретроспекция в края на годината, около празниците, и си дават сметка в кои области на живота си имат нужда от промяна. Ако и вие обмисляте кариерна промяна през тази нова година, това видео е за вас. Ще предоставя насоки как да планирате следващите си стъпки, за да бъдете по-подготвени. Препоръките ми са базирани на опита ми в консултирането на стотици хора, осъществили тяхната кариерна промяна. За всички онези от вас, които за пръв път попадате на канала, здравейте и добре дошли! Казвам се Михаела Георгиева и това, което правя, е да помагам на хората, които консултирам, да избират подходящите за тях кариерни посоки, а на ръководителите да бъдат още по-добри лидери. Кариерен консултант съм, коуч на лидери, обучител, създател на съдържание в LinkedIn, ментор на младежи и на студенти. Ако теми като кариерна промяна, лидерство, автентичност, справяне с токсична работна среда, поставяне на здравословни граници и развиване на ценни умения. Ако всички тези теми са интересни за вас, харесайте това видео и се абонирайте за канала. Натиснете и камбанката, за да получите известие всеки път, когато кача ново видео. Обратно към днешната тема. Желаната от вас промяна може да бъде в различни посоки. Например, ако обмисляте да стъпите в нова ръководна роля. Или пък харесвате ролята си, но искате да смените компанията. Или да работите от разстояние. А е възможно да искате изцяло да смените естеството на работата си. С клиентите, които съм консултирала, сме правили различни преходи. От маркетинг към човешки ресурси. От собственик на бизнес към ръководна роля в голяма корпорация. От ръководител в по-малка агенция към ръководител на голям екип в IT компания. Или пък от служител към фриленсър. Всички тези кариерни промени са различни, но имат общо помежду си. По начина, по който планирахме прехода от едната роля към следващата. С всички от тях преминахме през последователни стъпки. Първото нещо, което е добре да направите, ако обмисляте кариерна промяна, е да анализирате настоящата си ситуация. Виждала съм хора как се хвърлят от една роля към следващата, без да са си дали време да направят анализ, който води често до повтаряне на моделите за вземане на решение, до разочарование и до загуба на ценно време. Отговорът на всички тези проблеми е вкарване на повече осъзнатост в решенията. Вместо да бързате и да се хвърлите към следващата работа, направете си анализ. Следните въпроси ще ви помогнат да го направите. Кои са вашите ценности? Какво е важно за вас? Настоящата ви и предишната ви роли били ли са в съзвучие с тези ваши ценности? Ако не, къде точно има разминаване? Следващия въпрос. Какво не харесвате в настоящата си ситуация? Какво ви кара да обмисляте кариерна промяна? Може да ви липсват възможности за развитие. Или не харесвате стила на управление на ръководителите си. Или пък средата е токсична. Анализирайте честно, кои ваши нужди остават неудовлетворени. Анализирайте и цялостно доколко се чувствате удовлетворени в работата си. Имате ли автономност? Чувствате ли, че допринасяте? Имате ли това усещане за смисъл в работата си? След като сте направили пълен анализ на настоящата си ситуация, е време да погледнете в бъдещето. Представете си ясно в какъв тип компания, индустрия, екип искате да работите. Къде си представяте себе си след няколко години? Как ще изглежда вашия професионален живот? Бъдете максимално конкретни. Следните няколко въпроса ще ви помогнат да го направите. В какъв екип и среда ще се чувствате най-добре? С какъв ръководител мислите, че ще работите най-успешно? Каква точно организация искате да работите? Включително размер на компанията, индустрия, култура, предлагани продукти и услуги. Ако балансът работа-личен живот е важен за вас, дефинирайте как точно изглежда това на практика. Ако пък търсите израстване в настоящата си компания, дефинирайте ясно вашата цел и мотивацията си. Време е за стъпка номер 3 – проучване на възможностите. След като сте изяснили посоката, започнете да проучвате професиите и компаниите, които отговарят на вашите цели.
Полезно е да си създадете списък с критерии за избор, за да можете да сравнявате всяка една позиция или компания спрямо вашите критерии за избор. Когато правите проучването си, моята препоръка към вас е да се свържете с професионалисти от вашата мрежа. Насоки, предоставени от хора, които вече работят онова, към което вие се стремите, могат да бъдат изключително полезни. Освен това, когато започнете да си търсите работа, може да научите за нови възможности от точно тези хора или да получите препоръка от тях. И последната стъпка е да планирате следващите ваши крачки. Ако, например, искате смяна на индустрията, подгответе вашето ново CV и си отделете време, за да кандидатствате регулярно. Развивайте и вашите умения за водене на преговори. Ще ви бъдат изключително полезни на самото интервю за работа. Не само в финансовите преговори, но и при справянето с възражения. Ако пък вашата цел е ръководна позиция в настоящата ви компания, проучете възможностите това да се случи на практика. Планирайте си разговор с настоящия ви пряк ръководител или с отдел човешки ресурси, след което можете да започнете да развивате лидерските си умения. И още една препоръка от мен. Въоръжете се с търпение, позитивна нагласа и не се поддавайте на съмненията. Реализирането на вашата цел може да отнеме повече време от планираното. Когато планирате следващите си стъпки, запознайте се с страховете си, но не им давайте цялото си внимание. Вместо това мислете за ползите от кариерната промяна, а именно досег до нови компании, нови индустрии, разширяване на хоризонта, придобиване на ценни умения, повишаване на вашата конкурентоспособност или на заплащането ви и много други. Ще се радвам в коментар да споделите каква е кариерната промяна, която искате да осъществите тази година. С пожелание за една успешна и удовлетворяваща нова година. Гледайте и другото мое видео, в което говоря за ценните уроци, които можете да научите, след като напуснете токсичната си работа. И до следващата седмица.